те стигна за тебе. Сигурно. Деска. Изненада! Чакай ме! За кой си тези? За тебе. Ето си го, моето момиче. Виж какво съм избрала, не знам. Младо, супер! Ти текста само да оставиш, тя е готова. Така че я дай само си говори, да няма да те тренират. Лили... е много сладка и много я харесвам като човек. Като изпълнител няма какво да говорим. Хората и феновете се оценили и затова я подкрепям. Всъщност през цялото време ще правим на два гласа. Ще изберем кой първи, кой втори и готов. А не, първи, защото го знае. Не, май ще трябва... Трите куплета ще си ги изпеваме, нали? Лудо, младо съм лила. Да. На ръчица бела и момина, а мома се чудом чуди, милно е да го буди, драго е да го гледа. Рядно стръхна. Аз глада яко, разбираш, преди се отворят, и ръчите ми се разузика. Мисля, че ще се получи. И без да сме репетирали много. Готови ли сте да посрещнете невероятните Лияна и Десислава? Нашата принцеса, аплодисменти Лияна и Десислава, страхотно!